Здравейте, уважаеми зрители! Това съм аз. Сега ще видим нова излагация. Така. Аз съм примерен гражданин да оправим чергата. Браво. Браво на мен. Здравейте. Айм. Всякаква излагация ще направиш. Давай. Леко ще ме ритнеш, ей. Айде. Браво. Прав катилета. Ай, пускай се. Айде сега други обитатели. YouTube. Да, YouTube. Довиждане за сега. Довиждане за сега. О, Николай! Здравей! Не ми споменай името! Трябва да има анонимност. Как ми умръзнаха? Как да върти, просто да си бъхам. Добре. Не, кое? Бягай там! Само в YouTube го кача. Не! Това е нашата бурна гидка днес. Ето един, още един, там един наказвам. Здрасти. Браво. О, его, браво. Хай да ни преча на кадри. Ай, стига толкова сте. Ето, трябва да се бягаш.